Здравейте, хора! Сега малко ще погледам YouTube. Продължавам обаче с видеото, обаче тук без да иска да успях, така че продължавам с видеото. Сега ще играем. Ще гледаме да е YouTube малко, докато да. Тук я не си бил на матч. Skins. Хора, я не се тренира в разканата ли колко време? Ще е било да вече намали. И тук е бил на матч Алевски. Хора, гледаме. За малко ще спра да говоря, нали ще гледаме. Искам да ме попиташ по-мило. Все пак съм дама, не забрави. Мила моя прекрасна мама, единствена и неповторима. Искаш ли да си покапнеш малко зрънчо? Постарай се повече, момче. Само това ли ти е реченка? Толкова ли изречение знаеш? Мила моя уникална, универсална, страхотна, една единствена на света майка. Невиждана, нечувана, красива, интелигентна, страхотна майка, която аз имам. Искаш ли малко зрънчо? А? Искаш ли? Не, от такъв кошар като тебе. В устата си слагам само скъпи и сияй. Май не може. С удоволствие ще ти дам.
Ти спряху, ти за какво върви? Хора. За какво върви, как ти нищо направиш? Съм казал на хората, че... Или хората вече трябва да влизаме. Аз мисля, няма да влизам хора в стил род. Да правиме редове. Ще да спах. Хопо. Глас. Хора. Нови брат е много як. Вас харесва ли ви? Пишете в чат. 8 минути още става хора да влиза. След 9 минути хора чак. След 9 минути. Какво правим сега се join effect? Дай, let's go. Сте вяра, говорите нещо хората, дай. Аз няма какво да се занимавам. Хора. Продължаваме. В смисъл, че трябва милионер утре. Айде. Нека филм се дари от я фил дари от Санта. No something. Oh my gosh. Cool. Okay, то има DJ Panda. Хора. Ще прата трейд. Кобра. Вижте някаква... Мартина, отчетина там не се слепи за мене. Отчетина там. Стефания. Ти виж ли, че снимам? Ще го кътна. Не може да го кътваш. Знам как се кътва за разлика. В YouTube? Да. Не кътвам от YouTube. Не, аз искам в YouTube да го обработим. В YouTube да го качим. Аз ще го обработя от CapCut. Леле.
Хора, той иска безплатно да ме отдаме сега. Сега. Той иска, някакъв иска ми праща покана. Дуел. Тупо дуел. Чакаш ми праща. Леле. Ико. Дай, let's go. Хора, там след 3, 2, 1 е зиро. Ето и започваме. Подам едва. Охо. Не, това не. Правильно. Бате, какво прави това, бе? Хора, да съм искат някакви сили, аз ви казах цялата ми база. Значи, хора, това е... Видяте ли ви стали хората? Айде, райфо! Аз трябва да влизам с тия време, бе. Къде беше? В него ме излезе. За не близо ли беше ясно. Окей, не е без. Влизам. Ай, Иго, дай, let's go. Дай. Иго. Дай, let's go. Хора, стал с кран. Я вземем долу. Не, долу да ти се не види екрана. Окей. Значи, и гледам в момента ето тези, къде са от 12 19 часа, 4 часа, 30 минути. След 30 минути, бра. Кай честно, бра. Хора, ето тук чакаме 3 секунди. Остават 20 секунди. Седем, 5, 4, 3, 1. Три, 2, 1.
Уф, той е добър ли? Един милион. Дай, Ико, дай, let's go. Go. Oh, ето хора. Oh. Чакаме 3 секунди, стоп. Вече 10 секунди остават. На секунди остава, бро. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Айде да започваме. Айде, дай ми лъки блокове на... Окей. Отивам трейд с някакви хора. Отивам трейд с някакви. Дуел. Окей. Трейд пас. Окей. Ей. Отиваме. Oh my gosh. Ще ви оставя едно смело актив. Стихи добре си да просто да речеш толкова. Аз съм те нарекла тънка. Искаш ли някакси арена сини? До 6 към колко се прибереш? Арена сини да ходим на басейн. Добре. Ако мога да се питам, ако не на 9. Окей, читаш. Стефи, арена си воли. Айде да please. Искам да спамя. Ето, Стефания ме каза. Стефания, Стефи, дигни ми мо ехо, айде бе. What the fuck? Lolo. Защото с него и с Габи сме говорили. И иска да не е казал, че
Хора, трейдме. Някой не я приема. Това са за какво ще направя, като му даме добре род. Също е... И какво? Окей. Пак става. Някакъв як едит смут. Някакъв много як едит. Някакъв по-скоро някакво омо, като това е толкова вярно. Вау, това е супер яко. Зависи. Има по много разни сегменти. Примерно много леко облако. Вау. И искам ти покажа сега 4 човека. Първият ще го покажа е на Сухо. Брат, този едит го бях видяла 2024 от стария ми акаунт и го бях лайкнала. И сега го намерих на този новия ми акаунт, който нали си създадох март месец. Го намерих наскоро, брат. Той е направо някакси. Този. Така, човек вчера. Видиш ли? Чакай, искам да махна това да се види. Абе, така виждаш ли? Това е много добре направено. Просто гледай колко е хубаво. Това ми е много любимо. И аз съм искам да видя какво. Да гледаш така. Да гледаш така. Някакъв едит. Средата концентрирана съм. Концентрирана съм. Този екран е Колко е гласа? Този е много хубав. супер. Много як е. Това на този един. Хора, това е много бнево. Моите бнево са това, бро. Ай, честно. Помагаш. Хора, продължаваме. Има да спиеме и няма се предава. И пък нас утре ще трябва да ставам рано. Виждам екрана, не виждам теб. Виждам екрана, не виждам теб. Аз ти видях ти разпаки. И аз не знам вече. Хора, аз нямам батерия и ще трябва да спирам стрима, за съжаление. Лайкнете видеото, лайкнете и се абонирайте за канала, ако видеото ви хареса, с лайка и да натиснете хайп бутона и да го хайпнете видеото. Това беше от мен и чао!